Господин Томаш, първа контрола за Локомотив Пловдив, макар и на доста тежък терен. Първо да чуем вашето мнение за срещата. Според логически няма какво да коментирам. Завършваме един микроцикъл тази седмица. Искахме такава хубава установка да видим повечето и млади момчета. И... Така че аз съм доволен от как тренираха. Матча не сме да коментирам. Много неща, които трябва да работим. Успяхте ли да видите поне това, което изискате, имайки предвид тежкия терен, доста подавания и на двата отбора не сполучиха? Пак казвам, идеята, която запланувахме с тази контролна среща е така да усетят позиционирането в фаза атака, усещат позиционирането в фаза защита, така че неща, които те първо трябва страшно много да работим. И какво да коментирам друго? Това ли е групата, с която ще замените или ще определите първо? Ще определите първо, чакаме нови футболисти. Мисля, че в момента даже пристигна един футболист като от София насам. Така че първо да го видя аз и ще бъде обявено всичко на официална сайта. В края на първото половине Прослав Бруков получи неприятен удар. Какво е неговото състояние? Мисля, че няма проблем. Удар глава в глава, цепнали се брадата, така че всичко учено. Издадохте се доста млада защита през първото половине. Доволен ли сте от тяхното позициониране в сезона? Доволен съм от старанието на всички през цялата седмица. Така трябва да продължават, но имаме проблеми в позициониране, имаме проблеми в подреждане, така че трябва да работим. Добре.